И здравейте хора, днес ще се возим на тролей 6, е там 6 за 9-8. Ето го ухото на Спартак. Вече тролей 6, както знаете, е до Спартак, за да се замени временния маршрут на тролей 7. И той, тролей 7 вече се движи по нормалния си маршрут, че отпуснаха Опалченска. И за да се замести този маршрут, тролей 6 е време да е до Спартак. Радвам се, че преди тук обръщаше трамвай 6, а сега е тролей 6. Като ролята от трамвай до тролей стигнаха. Мисля, това е хубаво. Една минута отстава, добре. Ето го там тролейбусът ни. Ето го и ухото на Спартак. Ето го там жиците почват до ето там свършват. И няма нищо ново на спирките. Освен нова табела, за да маркира, че тролей 6 там спира. Иван винаги си намира някакъв. Ето бил е Лошия, после е бил Милан, сега е Живков. И не може всички така че хубаво да се разходите в Спартак и да видите ухото и тролейбусите. През събота и неделя тролейите са нарядко, да знаете. Така че да знаете, че трябва да го намерите. Ама не мисля, че не сте станали с форма още колко? 2698, ето тези за ухото. Да, тролей 6. Ето тролея. Ето към предното седалище. Да, хора, ето следващи тук. Чакай да си валидирам картата. То трябва карта или така? Да, то трябва карта. Сега ще валидирам хора картата. Чакай. 31, 12, 23, 50. И така ще остава телефона, да знаете хора, защото ще си валидирам картата. Да, ние януари като нямаме, те им показваме, те викат давай. Това се не ги правят. Не, ние ги правим по-рано. Да, хора, чухте, че си валидирах картата. Ето сега си. Фонано, да знаете, возете се до Спартак. Или от Люрин, ако сте свозили до Спартак, вече пишете долу в коментарите и ми дайте идея за следващото видео. Естествено, че да. И без идеи за видео няма да снимам видеа. Да се надяваме, че примерно най-край ще изграе нещо. Не мога там. Може па да се върта нещо, ще видя, с тези пари ще помисля. Защото това са много пари, така ще дойдат ще да направиш среща. Аз свирна на една кола, която му пречи на пътя. А и аз и тук от този апартамент там. Не е лошо. Не, вече на скрипът хотел Хилтън. Така... Да, защото тук нарека си взе нещо по-малко, ще ме ставам някакви пари. По-добре като тебе нещо да завърта да изкарвам, че да... Трябва да измисля. Просто сега... Спинката тролей 7 идва след 11 минути. Това е най-добре, да си работя. Тролей 6 минути. Ето виждате старите релси от трамваите. Няма нищо ново на спирката, пак казах, освен да маркирате табелата. Ето трамвайните релси. Но те в момента са премахнати от 2018 или 2018 са премахнати трамвайната линия. Или 2016, да. Не знам кога е точно, но добре. Пишете в коментарите, ако знаете. 100% мога да минем коли. Ето тук завиваме по булевард Черни връх и отиваме към следващата спирка, която е хотел Хилтън. Но има една спирка, където е спорно дали е спирка или не. Като тя се използва от нощни автобуси и тя се казва улица Професор Фритьоф Нансен. Да, не, аз така съм помислил, че са автомобилка, едно време обикновено, и той вика, не, то това... Да, да знаете, да се возите тук на линия 6, но да знаете, нищо ново няма. Не, толкова намериш някакъв... Няма нищо ново, тук са старите релси, които вече са малко разтяснали и така хора.
Возете се със Не само здраве научно, аз вече ще действам в съда. и помните, че турнир 6 вече е до Спартак. Нека хората го научат 3 седмици, че е до тук или 4, да. Месец да могат да знаят, че е тук Спартак. Аз слизам на улица Княз Борис. Слизаме, да, на Княз Борис. Обаче проблема май ще продължението заради спирката на Хилтъна. Да, спираме на спирка Хилтън. Ето тук. Ще дам пример. Люли, Триухо. Дебеля да идва адвокат цялата прокуратура, като каже на военница какво направят. Човека на Крушарски толкова стана председател. Там едната ли още разчесва, другата още не е. Тук се движат спокойно. Те там седи мъжици на ляво стрелка, която е за тролей 6. И тролей 7, както знаете, вече се движи по Боченска и на Престонечето и на НДК, където преди минаше трамвай на линия 6. Но тъй като заради 3 метро диаметър, трамваят до Лозенец ни провокира. Не при това, по принцип държи най-много, не знам какъв. Да. Според мен има филтър там, дето не заведе, всички са при него. Аз го видях един път, той според мен ми пръчина задържава. Това видео може би ще е добро, харесайте видеото и лайк, лайкайте, subscribe и се абонирайте за канала с камбанката, за да получавате известия за нови видеа в Трамкар. Течен 700. Добре, знаете. Но въпросът аз съм мислил да... В Лозенец, може би някой като живеят, пишете долу коментарите дали сте от Лозенец. Ако сте от Лозенец и знаете тролей 6 вече е до Спартак. Или живеете близо до ухото му. Пишете пак в коментарите. Без както на миналото видео да не имам коментари. Хора, пишете коментари или ще ви махам като членове на абонати. Или ще си изтрия канала в YouTube. Пишете коментари, разберете го. Пишете! Хора, просто че ми е писна от вас. Вие не пишете коментари нарочно, за да ме дадете, нали? Нали? То пише половин къса Спартак. Айде, този червен сотофар. Тук ни държи... ето идва седмицата за Гоцо Девчо. 2828 с ляв мигач, който защо го е пуснал изобщо. Левия мигач, ще свети бе. Не видим. На червено, но нищо заради такви светофари. Не. Да правя примерно тези, като си взема магазин, си направя примерно закони за не знам си какво съм мислил. Нали има кой да взема, но колегето му се запишили такива неща, не разбират. Ама кой ще бъде предпеда да оставя мушка? Не, иначе знам пак да вземем пак да правиш. Да, фолио пак мога да взема Жоро някой да това да помага да... Пак знам хората, което да го нали да направя нещо... Завяваме надясно, не напред. Напред, тролей се ще вършвате така. Да. И да вземеш качествени хора. Виктор Озлов, не знам, защо не качва видеа с неговия глас, но неговия изкуствен интелект е толкова смешен. Погледа видеото, не се обедима. То сервис, такива така сложно, защото намериш на мопит. Ето тук спирка хотел Хилтън, но тя е на няколко метра от там, колкото трябва. Защо има 2 спирки на хотел Хилтън, ми е странното. Едната трябва да я премахнат. Да, го е ясно, тук е напред, ама не искаха да пуснат фрич внасен напред да е разрешена и заради
Да, спаси София. Заради нея сега няма тролей 740 да върви напред. 10 минути почти. Това видео ще стане може би най-дългото в канала ми Трамкара. Преди 11 месеца, някъде почти една година бе, снимах видео на Трамвай 8, което стана 32 минути. Това може да го изпревали, да. Ето 10 минути вече снимаме. Втората спирка по принцип трябваше да се казва професор Клечо Насен, но Столична община не иска да се я преправи и аз ето на София ще я преправим на професор Клечо Насен, да. И добре, явно никой няма закачване, защото добре, тук наляво се чудите кой тролейбус е минавал ли? Сега има един тролейбус, който минава там. Ще ви кажа ли кой тролейбус е? 7! Или ако някои хора знаят, да пишат в коментарите. Се надявам за това. Ако ви казвам, че вие знаете това. Ако вие го знаете, добре. Аз ходя да снимам тия видеа, всеките ви хора, бе. Снимам да и видите Френч, такос, не ме интересува. Там ще живеят хората. Да, моя е. Тя се съгласили там, аз седя на предната седалка, където видях Кетлер поех е Спартака, защото беше такова на аз. Като видеото на Виктор Безнов, това видео за транспорта в Люлин, неща, които се случват на градския транспорт само в Люлин. Той показа на четвъртата минута и 10-та секунда, че обича да седи на тази седалка и аз правя видеото и за него, и за вас хора. И за мен, естествено, после аз ще го гледам също. Първо в снимките ще видя как се е направило, защото може да се направи лошо или... Да. Ето тук напред, тролей 7 завива тук наляво. Леко е странен този маршрут. Не, червено. Хора, червена вълна, червена. През седмицата не снимам доста видео, след ако на трамвай го снимам от колата, да. От колата ни, да знаете. И някакъв Юнтонг залива и там надясно, виждате ли го? Да, ето там Юнтонга. По линия 9 ли е или е 3? Да, май по линия 9. Защото той тогава по-обравено с колко да си ги фърлил на вятъра. Защото когато направиш нещо по-стъпно, наистина това са само така че трамвайните линии, да, спомена 10, 12, 15 и 18. Аз познавам толкова много хора. Не само служебни абонементи. Аз имам такова да си говоря. Ето тук е спирка. Кой кино отделно. Аз съм сега по един път на тролейбусите от тази спирка и се возих на тях. Човека на лошия диски. Да, знаете, че това е видео, е 13 минути. Беше кажа на альтернативна и там имат спетъвки. Хора, аз искам да отида на мостат Спартак, да видя какво се случва и веднага да дойде тролейбус и не можах. Сега ще почелуем. Абе, нека си идват, ама аз да си хвана абонементи. Не трябва да убият 50 абонементи. А къде изчезна той на това? Това трябва да убият, ама не си сами хубави хора, да това че убият. Дори аз да не в човека нямам. Виждам си остане. Съвеществени препаратки, вижте. Да, тролей 984. Аз поедах в Тубус 9. Извинете ме. В Тубус 9 и 84 видяха ме рейса. Не, ти си прав, че ти нали трябва да мога като си решил за мен, че мога да добре, спирката и готвим. Полева съм това после, да, че това е
улица Княз Борис първи ден. Къде си? На кръговото на Улов мост. Не може, това е Сточна гара. До кой ли? До по-обещето ли? Сточна гара. Хора, ще повземам видеото на малко. Ето, върнах се хора. Просто да си кажем една тайност. Не, ако не го хванем да го паркаш на полича, спора няма се хвори. 9:15 вече се хворим. Тролей 5, след около 16:69. 4 дружба 2, тук е шворката. Номер 1622. Моля ден, нали ходих и пети затворени вратите и ходих да си взема друго. Ще видим в бъдещето. През седмицата беше някаква дница. Ето тук гледаме навън, какво се случва. Да, така то. Бял свят. Бял свят, хора. Бял свят. Не. Просто съм си... Хванахме старата Шкода, а не новата Шкода, но хора да знаете, че в София купува 35 нови хибридни тролейбуса и трамваи имал. Шкодите за линиите 3, 10 и 15 ще виждат скоро. Да, така че съм тук. С видеята в Странен канал ще вървиме събота и неделя да ги снимаме по жегите. Август месец сме в момента. Да знаете, че от септември месец до 16 юни, след 16 юни ще прави видеа. Да, имам училище и понеже ще прави видеа събота и неделя, пак казвам, да, тук съм свободен и ще излизам да правя видеа. За вас може и в шортс, а може и на истинско дълго видео. Тук трамваите, които вършат на кръговото на Левски, на Васил Левски пощена. Там няма ли трамвай? Няма трамвай. Тук има къде между Левски до 1009 метра, може да се станали, а след 1435. Там, който иска и лоши, и няма проблем. Там за някакви Васил Левски съм вече на спирката и Виктор Розов снимаш видеото. Тук Виктор Розов да пише коментар тук. Малко гледа това видео. Тролей 1, ТВ 1, ТВ 2. Ама не знам защо преди беше ТВ, а сега е ТВ. Това е малко странно това. Трябва да искаш ти да видя, че такова. Иначе аз не ти казвам. Първо да получи лайкове. Сигурно някакви 5-6 човека. И покана абонента да получи 1000 абоната. Искате ли още 300 абоната? Давайте напред. 200 и нещо абонати. Вървиме напред, вдигнахме ниво. Трамвай 224 60 4 69. Ама да ти кажам, аз ще имам някакви 10-15 човека хора, дето друго не бих изимал пари, но друго всичко не ме интересува. Защото е нещо така... Да, ти си ми приятел с ти. Още 2 спирки останаха. Абе, това май няма да е много дълго. Или дълго, няма значение. Добре. Но да мога да си позволя да не ми покръща мога да си пари от трети човек. А не да си ги вадиш от билки и да си го долу. Ще видим и доктор ли ще качи това видео. Както ще някой да викнеш приятели да не мога да изкарваш да ти Ако не ще опазя. имаме това, да си казвам, тебе ти остава. Ну да не се вижда. Примерно да не му бия бил неговите коли, те са 3 или 4 години. Аз пък да изкарвам, че да ми се так, ще не бия. 2698, добре запомням. Аз съм намерил иначе в Англия има един, който доставя се. Така гледал съм видео, папа има всеки неща. То Соларис вече е на 11 години. Имам мобилни с кола, да, не се унива. ходим и на адрес, пак си скарат. Старе, да, стари къщи. И стъкло стана супер учи. Ето, спирката, улица Искър. Нали знаете, че метро е идеята ми така спирка? Да, има. Да, Кинкито обаче. Да, препоред си му тук.
Те го викаха, но си на камари. Поръчал казах, доста бедни. Да, ще намеря да му напише видео на английски по канала и ще тролей 6-9, да. Плувен басейн Спартак. Тук наблизо ми беше детската градина, само вече не съм на детската градина. Ето тук е линия 2689. Да хване стрелката наляво. То няма значение коя стрелка да хване. Стига да хване правилното. Не, тази тя. Излаз тук. 6, 8, 11, 7, 8, 7, 9. Те просто се спикат буквално. Да, не си имаш всичко, ама е трудно. Това време, виж, че разсекане са на партии. И тия са двама, трима, и то там на това са двама. Давай, защото сега вземеш 10 човека да Пустър чиз. спрашва да имаш работа нещо. Много добре измислям. Ще си имаме Собана, Ивано тук, Собана, ти от събеда и смет, колко иска за това време. Оле, имам план, вече като са светофари ще пропускам. Банката знаеш как пише. На следващото видео нататък. Не знаете. Всичко това, дето чувате от... Ивана поиска да идва да ми да си дава пари, ще го взема. Мама. Дори това, дето казах на спирката на Ело ли се искам. Измама е, да знаете. Той ще ми иде и колата на едно малено. Банката. Ето хиляда трябва да той има поглед. Аре бе. Преди тролей 6 въртеше и тук, а сега ето Спартак, за да се замести временния маршрут на тролей 7, пак казвам. Ако някой го е забравил, да гледа видеото на Виктор Озонов в тролей 6 вече е до Лозенец. Или Спартак, не знам. Да ме поправи, ако... Те беха там на Козлодуя на Коска, ето построихме деца тук да им дава човек, той вика да се държа по-запазена кола. Обръщаме до Сточна гарата. Ги обръщаше тук, вече не. Да. Не, некъде тук трябва да е фагила. Да е некъде около зелените. Трябва да вира, некъде. Тролей 6 тук продължава напред. По принцип имат планове за тролей 9 да го закриват, да е там. А да минава тролей 9 просто да сбива по сливници. Нали знаете на агенция Митници, че има една стрелка. Да, нея ще свие надясно. Вече ще се закрият тези жици там, а там отляво ще се използват. Ще се премахва. Да. Тролей 6 не спирам само. Да, тролей 6. Те си бяха, няма да. Следващата спирка може би спираме. След това, къде е колкото на Константин Величков или на Опалченска? Явно ли се? Да, пропуска той по спирката Лов мост, ами спира да. Колко стар тролей бус? 11 годишен е. Ето 2 години, а не бе, са една година. 11 годишен, да. В момента сме на спирка Лов мост. Знаете, че на трамваите спирам до Лов мост, а на тролейте по-богомил на линия 9D, на другите D. Първо ще видя как се получи видеото, ако се е получило добре, значи ще го получи. Но се надявам. Ето 1.21 с 7.1.4.9 там за мила.
забегалят. Да, лошо ми е. Ние много изкарал много парадокс. Добре, да слизаме някъде да ставаме. Пък но ми е трудно, Не бе, като спре на спи, като вляза. Ставам и слизаме. интересуват. И си стояме долу. Е, тук нека да Казах, видео бяхте и за 111 рейса. Дадето вече на един месец. Затова реших да направя и за тролейса. През един месец ще направя на градски транспорт, а пък през 2 седмици, една седмица ще правя, там на една седмица ще правя историята на някои в тролейса. в центъра, да не някакъв. Слизане. Ето, спия като сме и слизаме. Не знам, ще видим. Били са първи, не? Да. Това беше видео с хора и не,